Приятели, здравейте! Намирам се в град Одрин, в Музея на здравето. Този Музей на здравето е единствен в Турция и заради това е получавал множество награди като един от значимите музеи за съхраняване на културното наследство в Европа. Изключително реалистично направен е музеят с различни фигурални композиции за това как хората са били лекувани. Ето тук виждаме израждане, примерно, огъня, сякаш автентично гори, информация, разбира се, за това как нещата са се случвали. И най-важното, всичко това е експонирано в автентична среда. В комплекса, който е край джамията Баязид II, строена през 15 век. Невероятно красиво място, което показва отношението на хората към здравето и към начините то да бъде съхранявано и болните хора да бъдат лекувани, но по нетрадиционни начини. Във времената, в които в днешния цивилизован свят са ампутирали крайници и са считали здравето за не чак толкова важен момент в живота на човек, тук хората са били лекувани по изключително интересни и нетрадиционни начини. С звукотерапия, с ароматерапия, с всякакви интересни средства, чрез които здравето се възстановява и хората отново биват функционални. Искам само да ви покажа и външната част на музея, постъпите към тези стаи, защото тук имаме много отделни стаи, близо 30. Имаме медресе или училище за медицинския персонал към онези времена. И всичко това е разделено на няколко обособени части. Като музея е доста голям и имате възможност да го разгледате за повече от час. Входната такса е 50 лири, което е някъде около 3-4 лева за възрастни. Децата влизат безплатно. Пред самия вход на музея има паркинг за около 40-50 автомобил, но паркирането по принцип е безпроблемно и спокойно може да си намерите място. Посещението на джамията е безплатно, а посещението на музея се заплаща, както ви казах, но таксата е съвсем символична, защото всеки може да си позволи това прекрасно място, което наистина ще ви остави много, много, много прекрасни спомени. Поздрави от Музея на здравето в град Одрин, част от комплекса към джамията Баязид II. Посетете го, наистина мястото е страхотно.